Здравейте хора, искам да ви покажа едно нещо, което се ужаси просто от него. Намерих една Santa Jump игра. Вижте колко лева е хора! Вижте се какво става! Въпрос, някакъв дядо Коля да скача. Ти трябва да скачаш по комините и трябва да платиш 700 лева. Като сега ето го. И вижте, всичките им игри са скъпи и буквално. Аз сега инсталирах тази, която виждате, че е намалена. Тя е намалена, хора. Намалена. От 700 лева на 0 лева. И я взех, защото да, и сега ще кажем дали е добра. И ето, печагата си го е написал. Искам да си върна парите. Това не струва смисъл. Окей, това верно. Добре, сега ще ги видиме. Нинджа Джъмп! Ето! Хора, 700 лева, брат! За една игра. За една игра ще... 700 лева, хора. Просто... Ето и тази скъпа! Хора, затова сега просто ще пробваме и тя. И тази ще пробваме, защото те се намалили, слава богу. И ще видим за какво става въпрос. Дали е хиксче и е тикче. Сега ще видим. Добре. Аз просто скачам. Това представлява играта. Това представлява тази гнусна игра, така ли? Аз не мога да повярвам. Добре, нека да опитаме пак хора 700 лева за игра. Моля. Вие бихте ли дали 700 лева за игра? Я пишете в коментарите. И плюс това дропва супер много реклами. Брат! А ти не са добри. Добре, хора. Добре, хора, на играта сега ще оцениме, дайме един голям хикс. Защо? Първото нещо, което е... Много реклами. Реклами. Първото нещо, което е рекламите. Второто нещо, което мисля, че е... Заради това, че 700 лева, хора. 700 лева. Нали сега има безплатно. Но пак, да, и плюс това нищо изобщо не е една... Олд игра, просто като една олд игра е, хора. И е 700 лева. Хора, по-добре си вземете Супер Марио за едни 50 лева. И не взимайте тази смутана игра, хора. Буквално е същане да инсталирам пред вас. От Йо, е така се казва, Jumping Face. Има Santa Jump, която нали, не е намалена. Благодаря, че гледахте видеото. Хора, нямам думи. Буквално пишете в коментарите дали бихте дали буквално 700 лева за игра. Аз съм изумен, че наистина някой би го направил това. И има над 50 000 изтегляния. И сега искам да видя в калкулатора, искам да си влезна и да видим колко парички са спечелили от тази игра. Така. 700. 50 хиляди. Значи, спечелили са 35 милиона от тази игра. Спечелили са 35 милиона от играта. 35 милиона хора. Заради една игра, която буквално не струва. Ей така не струва. Аз не мога си го обясня това. Честно казвам. Не мога да си го обясня. И сега ще си го скриншотна. Ама буквално... Кой нормален човек, хора? Аз съм просто... Просто... Добре. Ето я тази игра. Ето я... Коя друга да вземе за пример? Тази игра. Която просто рисувате. Ето я и тази игра.
Буквално, ако ще правите игра и вие си я направете за 700 лева. Моля. Моля. И то има Санта Рун, която е намалена от 300 лева, хора. Разпродажата приключва след 7 дни. Сега ще пробвам и нея. Всъщност няма да я пробвам. Няма да инсталирам игрите. Благодаря, че гледате. Може да дадете един палец нагоре. Е, така, един палец нагоре. Оставете и се абонирате с камбанката. И много благодаря, че на предишното видео събрахме 41 гледания. Това е голям рекорд за мен. Буквално е така. Уоу, мизъл. Това са 41 гледания. Това ми е най-известното видео, в смисъл като гледания. 42, т.е. вече. Ето, вижте буквално, ето сега ще го направим сортиране по най-популярни. Да, нещо обаче се е лагнало. Добре, значи най-нови и хора, буквално 42 показвания. Благодаря, че гледате. Бай-бай.